Niki, ustani odzad. Niki, Niki, Saverin unutra. Niki, naprede se ga. Daj, Niki. Bravo, gaz! Gaz! Daj, Anžel, smelo! Buti ga! Bravo, Anžel! Udar! Bravo! Браво на всички! Всеки си пази зоната! Пазиме си зоната, не позволяваш да я преминават! Чакай спокойно! Спокойно! Събери Макси към Ники! Бъркай! Добре, добре! Всеки на човек! Кара по-напред! Анжел човек! Луна! Той е по-голям. Играй спокойно, Макси, не мога така да се обръщай. Бъркай за тази топка, служи тази ръка. Трябва да му противодействаш, айде спокойно. Браво. Газ, газ. Его Матей, другата страна, другата страна, Матей. Охо. Ей, Ники, тази топка задължително диагонал я дай, бе. Кам ти, че е сам. Не, бе, са не гита. Дай, Анжел, дай, Анжел, бъркай! Браво, удар! Мятай му, Анжел, вътре! Абе, Матей, наше е, бе! Напред играй в наказателното! В наказателното! Дай, Анжел! Браво! Браво, браво, браво! Браво, супер сте! Супер сте! Анжел, ай, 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 не вземеш, Анжел! Дълга, напред, дълга! Дрибъл! Дай, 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 дай! Браво, бе! Как се казва фаунче от среща, бе? Добре, давай на човек ти. По-бързо. Браво! Не, Монка! Ако той се включва, ти оставаш център. Отиди към центъра, момче. Къде е точката на центъра? Отивай на там. Дай, Анжел! Дай, Анжел, не спирай! Макси, дай! Меска, дай! Браво! Дай, Анжел! Браво! Нищо, извини се! Извини се! Двете, Монка, назад! Назад и събери двамата близо. Стига, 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 стига. Отиде до около връзството. Мони, човек! Бегай назад бързо на хора, бе, уче! Напред играеш! Напред играеш! Тихо! Бъркай, бъркай, бъркай с топката. Топката е важна. Бъркай за топката. Браво, Анжел! Браво, Марти, давай! Браво! Суп!
Браво! Газ! Дай Анжел! Браво, бе, момче! Да няма удар! Да няма удар! Браво, газ! Дай Мунка! Дай Мунка смело! Смело да си я вземеш! Анжел, да бъркай! Бъркай! Браво, бъркай! Бъркай за топката! Бъркай! Браво, бъркай пак! Браво! Дяка, кой им кай да не се обажа, че само ги напрегат, братко. Браво, бе! Напред смело, напред смело! Напред смело! Абе, родители, че ви помолиме, спокойно, бе, не е шампионска лига. Успокойте се, бе! Браво! Браво на всички! Топката е важна да вземете. Бъркайте за топката! Меси, напред, бегай! Йо, беги напред, Йо! Беги напред! Макси, ела да вземеш! Браво, бе, Йоане! Напред смело! Браво, Меска! Смело! Смело, Меси! Браво! Айде, подреждаме на хора! Свали си ръцете от кръста ти, ей! Давай, Меска, да вземеш! Браво, Меси! Пак! Бъркай! Пак! Монка, по-близо! По-близо до Симеон! Да няма удар! Браво, Йо, беги напред, Йо. Беги напред. Е, тука потъча, ела, моето момче. Йо, ела потъча тук, ела тука. А, така. Ето паста, Манов. Его Йоан, Йоан! Спокойно, Макси! Напред играй! Паста пред! Браво! Браво, газ! Браво! Добре, Йоане, газ! Дай, Йончо! Браво, Йо! Браво, Йо! Ставай! Ставай, моето момче! Манов, по-напред ела! Браво, бе, Йо! Бъркай! Бъркай, Йо! Браво! Браво, моето момче! Дай, момче! Браво! Напред! Напред, потъча! Напред! Газ, газ, бутай беги, бутай бегай, бе! Ей, Макси, напред, потъча! Какво махаш? 10 пъти ти се каза! Манов, взимаш я, взимаш я! Той батко на при 5 метри и той не му прави забележка, никво, разбираш. Браво, браво! Айде горе, които играете! Матей напред! Матей напред, Ники, отвори в страни! Браво, дрибъл! Сега си ти! Нищо да си я вземеш! Съберете монката напред! Бегайте монката напред! Браво, бе, Ники! Взимай! Взимай, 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 взимай! Айде, Матей, бързо напред! Его, Матей! Тръгвай потъча, Матио! Тръгвай потъча! Айде, смело сега! Бутай напред, Ники! Бутай напред! Монката напред! Абе, по-близо, бе, Симеоне! Напред играеш! Браво! Браво! Супер, момче! Айде да си я вземеш! Ники по-напреден! Ники напред! Браво, бе, Мони! Дрибъл! Газ! Бути, бегай! Браво! Ляв крак! Добре, задръж я! Браво! Браво! Не се отказвай! Симеон, аре, бръкни с крак! Браво! Напред играй! Напред играй, потъча! Айде, Матей! Запази я! Бути, бегай! Браво! Пас! Браво! Пробай я! Пробай я!
Bravo, strahotni, strahotni, bravo, bravo. Bravo, super ste. Svali si ръцете от кръста ти, казах, бе. Е, генерален директор. Събарете се. Абе, Монка, аре на човек отиди 11-ти фари, бе. Сега. Браво, взимай топка, Манов. Матей, иска я потъча. Така, тръгвай, Мони, напред. Браво, момче. Браво, Вадия. Вадия, Мони готов. Дай там, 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 там. Браво, супер сте, супер сте. Супер сте. Остра! Айде! Браво! Дай, дай Матей да си я вземеш! Матей да си я вземеш! Браво, топката е важна! Бъркай, бъркай! Бъркай! Излез на човек! Матей, излез! Манов, ляво! Браво, супер сте! Монка, диагонал, сега трябва да си посока Манов! Посока Манов отиди! Кой е Манов, бе? Кой е Манов, бе? Абе, наляво към център, бе, момче! Напред играй! Мони, тръгвай! Дай, Матей! Браво! Смело! Браво! Пак! Манов, напред отиди! Ники, напред! Сам си спокойно да върви! Пас! Пас! Браво! Дрибъл! Матей, идвай! Потъча, Матей, идвай! По линията на тъча! По линията на тъча! Браво! Дрибъл! Дрибъл! Смело! Смело! Браво, Ники, пак! Браво, Ники, пак! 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 Оп! Браво! Браво! Матей, бе, Матей. Къде отива то? Абе, Ники, засили си силно и вкарваш. Айде, смело! По-напред, Мони. Девети номер където. Да. Матей готов за отбита да я довкараш. Дай си му атакувай. Сава! Пред него! Силно стъпи на земята! Браво, бе! Браво, Матей! Добре, добре, добре! Добре, нищо, нищо, нищо! Давай, ще вкарате, давай! Влизай вътре, Мони! Айде, Валя, силно! Матей готов! Матей готов! Алекс!